Здравейте, аз съм Виктор Топалов от Бохемска София и в момента съм в Мадрид. Тук, заедно с Станислав Колев, съавтор на нашата първа книга Бохемска София История от жълтите павета, ще направим пешеходна разходка из местния квартал на писателите, наречен El Barrio de las Letras. Елате с нас! В момента се намираме в центъра на Мадрид, в квартала на буквите, Barrio de las Letras, и в неговото сърце, на площад Света Ана. Този квартал се казва квартала на буквите, така известен от последните няколко десетки години, но още през 16 век тук живеят и работят някои от най-известните испански литератори, драматурзи, хора на изкуството, като Сервантес, като Лопе де Вега, като Калдерон. И сега ще ви разкажем малко повече за този квартал. Едно от емблематичните места е всъщност Испанският театър, който се вижда зад нас. Неговата история е доста дълга. Той е създаден през 16 век като Корал дел Принсипе, което е тогавашният театър. И тук са започнали да работят като драматурзи едни от известните имена на времето си, като Калдерон, като Лопе де Вега. И той до ден днешен е място, на което се поставят пиесите от най-висок клас. На фасадата на театъра се виждат медальони с някои от тези имена, които споменахме, като Лопе де Вега. Един любопитен факт, който можем да кажем за този театър е, че както и нашия Народен театър в София, и той става жертва на пожар на два пъти. Единият път е в началото на 19 век, когато сградата изгаря, и след това строят неокласическата сграда във вида, в който виждаме сега с тази фасада. А втори път в края на 20 век, през 1975, това се случва повторно. Но този път, за щастие, е запазена фасадата и малко по-късно вече той започва да работи в настоящия си вид. Преди малко споменахме за един от най-известните режисьори на театъра и това е Федерико Гарсия Лорка. Тази статуя е поставена през 80-те години на 20 век, за да почете наистина един от най-известните драматурзи и поети на Испания от края на 19 и началото на 20 век. И всъщност Лорка е бил режисьор в този театър, който видяхме преди малко през тези години, и тук са поставени и тук са били премиерите на някои от най-известните му пиеси, като Ерма, която в момента, между другото, се поставя и в София, така че тия неща са абсолютно актуални и в наше време. И Лорка, който също е изобразен на един от медальоните на фасадата на театъра, виждаме и тук, който държи един гълъб, и един от символите, казват, на този гълъб е, че това е неговото изкуство, това, което той дава на публиката. Все пак сме в Мадрид, така че и тук не липсват бохемските места. Ето една немска бирария, Сервесерия Алемана, която има повече от 100 годишна история, и едно от местата, които Хемингуей е посещавал тук, когато е бил. Той е бил кореспондент, включително и през гражданската война през 30-те години. На площад Санта Ана е пълно с туристи, но не само.
Всеки път, когато мина от тук, забелязвам и големи групи ученици, които са се събрали, може би от Мадрид, може би от други испански градове. И винаги техните учители им разказват малко повече за квартала на писателите, за театъра и разбира се за Лорка. Също така за някои от известните писатели от този период. И като че ли този площад успява да послужи като един вход към квартала на писателите, към квартала на буквите и за радост привлича интереса на много хора от различна възраст. В момента се намираме пред Мадридския Атенеум. Това е едно много интересно място. То възниква в началото на 19 век, в началото през 1820 година като Испански Атенеум. Това е нещо като храм на знанието, тъй като в началото на 19 век в Испания навлизат либералните идеи на просвещението. И през 20-та година има един такъв промеждутък, в който просветените хора решават да създадат такова общество, в което да бъде сцена и да даде възможност за изява на учени, на литератори, за да се развиват чрез дебат тези либерални идеи. И през 1835 година се създава и Мадридският Атенеум. Тази сграда е малко по-късно построена. Това всъщност е едно независимо частно дружество, но в обществена полза и съществува близо 200 години. Над вратата на Атенеума се виждат 3 медальона, на които са изобразени Диего Веласкес, един от най-известните художници на Златния век на Испания. От другата страна е Сервантес, а по средата е крал Алфонсо X Мъдрия, който е с особени заслуги макар и средновековен крал, изключително много допринесъл за развитието на знанието в ония години. В тази книжарница на улица Прадо можете да намерите дори картички и снимки от Стара София. В момента се намираме на площада пред Конгреса на депутатите, Испанското народно събрание, където се намира един от паметниците на Мигел де Сервантес. Това всъщност е първият паметник на човек, който не е от аристокрацията, нито пък е от клира на църквата. И той е построен през 1830, издигнат през 1835 година. През 2009 година, когато правят реконструкция на площада, се налага да го преместят и откриват нещо като капсула на времето. Един съндък с няколко екземпляра на Дон Кихот, с ръкописи, с периодични издания от епохата. Въобще доста интересно е. На същия площад, от другата страна на улицата, се намира Конгреса на депутатите, т.е. Испанското народно събрание. И любопитен факт е, че пред него са поставени статуите на два лъва, които символизират двама капитани, Веларде и Даоис, от войната за освобождение, когато Наполеон нахлува в Испания през 1808 година. Като автор на книгата "Квартал на писателите" мога да ви кажа, че ние можем да вземем много голям и добър пример от квартала на буквите в Мадрид. Когато започнах да изследвам темата за Софийския квартал на писателите през 2019 година, много преди това Мадрид вече осъзнал колко голямо предимство и колко горди могат да бъдат жителите на Мадрид, ако разполагат с един такъв творчески квартал, който да бъде познат по целия свят. Мога да ви кажа, че в която и книжарница в Мадрид да влезете, все ще намерите нещо като пътеводител или карта за квартала на буквите. Той е толкова популярен, че местните хора си го възприемат като един от множеството мадридски квартали. В момента се намираме пред къщата на Лопе де Вега. Лопе де Вега е един от най-известните драматурзи и поети на Златния век на Испания, живял в края на 16 и началото на 17 век. Съвременник на Сервантес. Тази къща е запазена на около 400 или повече от 400 години. Успели са да я съхранят, макар че неговите наследници я продават, но въпреки това през началото на 20 век испанската държава успяла да я закупи, да я възстанови, реставрира и макар вътре днес се повлезем, няма да видим неговите лични предмети, няма да видим
нещата, които са били тогава, но това е една чудесна автентична възстановка според описанията на самия поет. Нещо интересно, което може да кажем за Лопе де Вега, е, че той е доста известен с това, че бухем и женкар. И е писал в един момент, не е бил особено щастлив от една от бившите си любовници и е написал някакви неща за нея, след което е осъден за клеветничество и са го осъдили на изгнание. Тоест, те са го изгонили от Мадрид. И за да може да се освободи от това нещо, той се записва в края на 16 век в тогавашния флот, така наречената непобедима армада, тъй като тогава Испания и Англия са във война. И всъщност той участва в тази война, като моряк на един кораб Сан Хуан, участва в битки и включително ги описва в творчеството си. Аз, например, един от първите турове, на които аз отидох, като дойдох още първата седмица, беше точно на този тур. Тоест, аз като един човек, който е дошъл буквално преди няколко дни, едно от първите неща, за които разбрах, беше този квартал на буквите. А какви бяха посетителите на обиколката? Ами, аз бях сам на тази обиколка, сега ще стъписам. Така че беше нещо като частен тур. В момента се намираме пред мястото, на което е била последната къща на Мигел де Сервантес. Сега той има доста бурен и разнообразен живот. Още на около 20 годишна възраст идва в Мадрид. След това се записва в армията, участва в една битка, битката при Лепанто, една морска битка срещу Османската империя. Испанците побеждават. На връщане, докато пътуват с кораб, пирати го залавят и става затворник в продължение на 5 години. Опитва се да избяга. В крайна сметка успяват да го откупят с помощта на ордена на Светата Троица. Връща се в Испания, занимава се с литература. В един момент започва да работи като събирач на данъци, обаче откриват неизправности и го вкарват в затвора за известно време. И може би там или се появява идеята за написването на Дон Кихот, или пък започва да пише самата книга. След това, разбира се, тази книга излиза, става известен с нея. И в крайна сметка, в последните 10 години от живота си отново се връща в Мадрид и живее на различни места в този квартал на писателите, в този район, като последното от тях е тук. И самата къща просъществува близо 200 години след неговата смърт, но в първата половина на 19 век вече в доста тежко състояние нейният собственик решава да я събори. И макар че тогава един журналист, който се казва Рамон Месонеро Романос, пише статия за тази къща. Той се занимава с изследването на живота на хората като Сервантес. И дори краля разбира за това нещо и се опитва да я спасят, но така или иначе не успяват. Къщата е съборена и на нейно място, разбира се, е издигната сграда, но пък тук са поставени съвсем скоро една плоча, която показва, че той е живял тук, и след това и самата улица е кръстена на него. Страхотно е, че повечето, може би всички улици в центъра на Мадрид, а може би дори не само в центъра, разполагат с едни керамични плочки, разположени на ъгъла. По този начин не само разбираш къде се намираш, ами каква е историята на това място. Без значение дали е историческа личност, историческо събитие или природна забележителност. Наистина е много освежаващо. Зад мен виждате манастира на монахините тринитарки, които са част от ордена на Светата Троица. И в този манастир е погребан Мигел де Сервантес. Каква е неговата връзка с този орден? Когато след битката при Лепанто той се връща към Испания, е отвлечен като затворник и прекарва 5 години в плен. И неговото семейство се опитва да събере сума, с която да го откупи, но парите не достигат. Този орден
една от основните му функции тогава е тъкмо тази, да откупува християнски затворници. Нещо като сегашните хуманитарни организации, само че преди повече от 400 години. И всъщност те успяват да съберат необходимата оставаща сума и така Сервантес е спасен. И тъй като през остатъка от живота си той не успява да изплати тази сума на ордена, решава в знак на благодарност и признателност да стане светски член и така с престижа си да допринесе за това. И последното му желание е да бъде погребан тук. И след смъртта му дълго време в един момент се изгубват следите на гроба, но през 2015 година археолозите откриват и потвърждават, че всъщност той наистина е погребан тук. Не мога да скрия, че ми прави много добро впечатление начина, по който са изработени паметните плочи. Те не само са произведения на изкуството, но и по някакъв много достоен начин представят приноса на тази личност. Те са изработени от стабилни материали, поддържани са и никой не се е сетил да драска върху тях. На булевард Аточа, който води до гарата на града, откриваме още едно ценно място, свързано с историята на Сервантес и неговия роман Дон Кихот. А на тази плоча четем, че тук беше печатницата, където през 1604 година стана факт първото издание на първия том от романа Дон Кихота де ла Манча, написано от Мигел де Сервантес Сааведра и публикувано през май 1605 година. В квартала на буквите в Мадрид има толкова много антикварни магазини, толкова много стари книжарници, че човек наистина за малко може да си представи, че е златните години на Испания. Малко по-нагоре по същия булевард Аточа откриваме църквата Сан Себастиян. Тя е първоначално създадена още през 16 век и тук е погребан в нейното гробище е погребан драматурга Лопе де Вега, но с нейното име са свързани и много от обитателите на квартала, като например Нобеловия лауреат Хасинто Бенавенте, който е покръстен и се жени в тази църква. По време на гражданската война тя е разрушена и по-късно през 50-те години на 20 век е възстановена. Така че това, което виждаме, не е оригинала, но е една добре възстановена църква. Отново на булевард Аточа се намира къщата, в която живее и прекарва последните години от живота си един от испанските Нобелови лауреати Хасинто Бенавенте. Той е известен драматург и през 1922 година, през 1922 година печели Нобелова награда за литература. Той почива през 1954 година, но в тази сграда в момента в негова чест и памет е поставена плоча, а тук се намира Дружеството на авторите в Испания. Така завършва нашата пешеходна разходка из квартала на буквите в Мадрид. Благодаря много на Станислав Колев за неговата помощ. Аз мисля, че София има много какво да научи от Мадрид за популяризирането на своето културно наследство. А вие?